българската красота и природа в естествен планински вид. Уникално. Рила планина. Август месец. Има спортуващи, бягащи, бавно ходещи, бързо ходещи. Ето ги спортуващи. Това е втора обиколка. Или втори път минават по маршрута. Те си знаят, че добягат. Някаква кауза. Ето бате Коки води катето. И за сега е това. Пак ще се включим после. Както Катя казва, от хижата. Ако ни стигнат силите до там. И храната и водата. Защото сме гладни вече. Шегувам се. Край.